Ден след като Синьо единство на Надежда Нейнски се коалира с Обединени земеделци и демократи и гражданско сдружение Европейска визия за толерантност, стана ясно, че така наречените земеделци се опитват да узурпират логото и името на партията, превърнала се в марка на земеделското движение през годините – Обединени земеделци. С нашето име злоупотребяват изключени от партията лица, които вече нямат нищо общо с нашата организация. Те бяха изключени именно заради опити за подмяна и разединение в земеделското движение. Това искам категорично да го подчертая. Ние от Обединени земеделци бяхме част от коалиция, Синята коалиция, която излъчи госпожа Нейнски за европейски депутат. И аз смятам, че почтеното отношение към нашите членове и симпатизанти, които гласуваха за да бъде тя в Брюксел, изискваше неподобни подмени и заиграване с хора, които нямат вече нищо общо с марката Обединени земеделци и не носят идентичността на земеделското движение. Госпожа Нейнски твърди, че е против подмяната и анализира политическите гафове на опонентите си, а самата тя сътвори току-що политически гаф, като поредната желаеща да има марката земеделци прикрепена към името на политическия си проект. От партията са категорични, че ще съдят формацията, която се представя за Обединени земеделци. Колкото до предстоящия евровод през май, ръководството на партията все още не е решило как и с кого ще се яви. Няма да бъдем част от компромисни коалиции. Водим разговори и търсим партньорство с ГЕРБ и с други партии от център-дясното пространство. Ирония или не, но злоупотребата с името на дългогодишната земеделска партия идва точно от формацията на Нейнски, която се обяви против подмяната в политиката.